Така, не случайно започвам с тази песен. Гала, извинявай, че не успях да реагирам на шегата, но просто съм много развълнувана за нещата, които предстоят, защото те са до някъде вълнуващи наистина. Например, сега ще ви кажа първото нещо, с което ще започнем и сега може и вие да го видите на екраните. Виктория Бекъм е била гост в TikTok видеото на нейният син Ромео. Сега, TikTok е, щях да кажа, на новата социална мрежа, но тя вече е сравнително стара. Но е голям хит и е, да кажем, нещо като следващият Instagram, някой така го беше нарекал. Тези танцуват на... Виктория миналата година пропусна турнето на Spice Girls, но показва, че все още го може. Все още ги има тези по-Spice... Движенията не... Да, ето го, точно това е движението. Ето го, твоето движение, да. Не е моето, то е нейно е, че аз просто съм... Аз казвам, че е твое, край. Добре, щом ти казваш, значи е... така. Малкият дано да е по-добър футболист, отколкото танцор. Да, между другото... Да, аз бих казала същото. Гледайте, набрежно отзад, някой просто си приготвя нещо... И той си танцува, набрежно. Между другото, Заки, спортът на Ромео е тенис, той е супер запален тенисист. Даже играл тенис с Григор Димитров, му е направил няколко урока. Тук си ми стана много симпатичен. А пък кучето им, което виждате, има режим с треньор, който струва десетки хиляди паунди. Така че... Живо да го ужалиш това куче. Да, но споделям ви това видео, защото в момента изключително много го обсъждат в интернет и това е моята работа. Друго видео, което привлече изключително много. Не, обаче аз се замислих дали да стана куче или да стана треньор. Едно от двете. И аз често съм си го задавала това. На Бека му виквото и да станеш, ще е добре. Да. Исках да ви покажа едно страхотно видео, но явно ще остане за утре. Това, което сега ще ви покажа, е една новина, която ще зарадва феновете на Властелинът на пръстените. Знаем, че ще има сериал, но сега официално е потвърдено, че той ще има два сезона. Значи сериалът още не са започнали да го снимат. Още не са ни казали кой ще участва. Да, но понеже рубрика за поп-култура, за това имам време да ви споделя. Страшно много хора се вълнуват в интернет в момента за това, а дори не са ни казали кои са хората, които ще участват в първият сезон. Но сериалът няма да бъде... За един е сигурно. Вито. Вито? Не, и Вито няма да бъде, защото няма да преразказват старата история. Няма ли да е остарелия Фродо? Криси, остави откраднат живот, да се целиме на голямо. Айде! Властелина на пръстените. Ти имаш пръстени, властелинка си. Вие сте тук. Отивам на премиера. И Евче, ти ще ме заместиш, нали? Да, благодаря. Анди, искам подарък. Чао, до утре в 9:30.